Как да започнем? Та няма да си направиш операция на очите, така ли? Не. Добре. Много ме страх. Здравейте, хора, аз съм Ативен Естет. Днес сме тук с Веселка. Как си? Здравей, Мати. Добре съм. Много добре се чувствам в твоята компания. О, много благодаря. Мечтаях си да дойда и да гостувам в този канал и мечтата ми се сбъдна, затова, както казвам винаги, хора, вярвайте и всичко ще стане. Но не ти е било това топ мечтата, нали? Беше в топ 3. Yes! Аз ще си сложа едно стикерче на клапата и вече си слагам така. Тук имаме на Арбата Тур 2022 и сега имаме едно на Арбата Тур 2023, така че чакай да си го залепа. Можете да последвате Веселка в TikTok и в Instagram. Ще ги откриете долу в описанието. Да кажа, докато го отлепвам. Много ще се радвам да последвате. А ние ще имаме такива стикерчета и на турнето безплатно. Ако се доредите, защото няма да се чак толкова много. Така, днес ще реагираме на твоето изгонване от къщата. На моето изритване. Ти си тръгна първа, що така? Явно не ме харесваха хората вътре. Знам ли? Ми аз го залепих на криво. Нищо, в това му е чара. Да, нека си седи така. Добре, искаш и да чукваш клапата и да започваме. Искам все пак. Дай. Надолу, нали така? За пръв път ме питат. Да. И... За тебе първата изгониха от къщата на инфлуенсърите. Да. Очакваше ли? Да, очаквах. Очаквах, че ще кажеш не. Еми, в смисъл, вследствие на всички неща, които се случваха, особено последния ден на номинациите, така повечето от тях не искаха да са в едно пространство с мен. Защо? Ми не знам, странно ми беше. То даже има и такъв кадър в епизода, който аз сте се събрали в розовата стая, аз отивам и изведнъж всички се разтруват. Ще видим. Не знам, да видим. Мога. Но преди да започнем с реакцията, да кажа, че остава съвсем малко време до Арбата Тур 2023, т.е. това видео се качва във вторник, ние заминаваме в неделя, 6 дни остават, на 27 август сме във Враца, на 28 сме в Плевен, на 29 сме във Варна, на 30 сме в Шумен, на 31 сме в Ямбол, на 1 септември сме в Хасково, на 2 сме в Велинград и завършваме на 3 септември в Казанлък. Нямам AutoCue, всичко съм го запомнил. Да. Пълна информация за всичко това можете да откриете долу в описанието. Заповядайте, входът е свободен, няма билети и такива неща, няма възрастово ограничение. Заповядайте, за да се забавляваме заедно. Там ще бъде отворен нашия кондас магазин, на който ще продава тетко. Снимайте се с него, той много обича... Помислях. Фърля бутилки вода по децата. Тетко, не да соча. Да... Имаше една такава случка миналата година на турнето, беше много забавно. И е хвърлял бутилки по децата. Ами имаше едни деца, които седяха горе на една площадка и хвърляха някакви неща по публиката и той просто взе едно шише, литър и половина вода и го фърли. По пълно. Децата, да. Нищо, въпреки това, отидете на турнето, вижте се с Мъци, вижте се с Йоан Петър, ще си прекарате страхотно, сигурна съм. О, да, също. Не, то беше забавно. Няма никой пострадал или поне никой не е оцелял, за да каже, че е пострадал. Да, но заповядайте, ще си изкараме много готино заедно. Така, сега, да видим какво се случва в къщата на инфлуенсерите. На три, здравейте инфлуенсъри! Едно, две, три. Здравейте инфлуенсъри! Трябва вече да отпада някой. Трябва вече. Трябва вече да си ходя. Най-накрая писна ни от това предаване, трябва вече някой да отпада. А кой ти ли ще отпадне? Защо ми спойваш? Аз нищо не съм казала. Каза, трябва вече да си ходя. Защото аз участвам вътре, не се знае кое ще те. Ами аз така го разбрах. Ама имах тогава знак от съдбата. Точно 30 секунди преди павката и цака да дойдат, ми потече кръв от носа. Това беше знак. Ама какъв знак точно е това, че си тръгнеш от къщата? Еми, не знам, знак, че нещо ще стане. А преди това беше ли се нашмъркала малко повече? Не, аз не употребявам такива неща, хора. То може би, защото ти е било първото, затова ти е потекло кръв от носа. Ми не знам, може би от притеснение или от не знам от какво. И все едно съдбата ми даде знак, че нещо ще се случи, нещо идва. Ама какво идваше? Да, хора, не шмъркайте е извода от цялото това нещо. Лошо е. Ние не шмъркаме, не шмъркайте вие. Това е много готин слоган. Да, не го правете. Таймер сте, че минаха още 72 часа. Всички знаете, че направихте едни гласувания горе в Клюкарника. Сега е време да ги видим на нашия екран. Нека! Първия участник, който номинирам, е Анджела, защото... Няма нищо неестествено в това, нищо изненадващо. Те двете не се харесват заради тебе, ти ги настрои.
Защо заради мен? Не знам, нали имаше някакъв скандал, аз дори не си го спомням. Ама защо аз трябва да съм причината за това, че някой не харесва някого? В смисъл, ти ако си имаш собствено мнение, си слушаш себе си, защо трябва да ме слушаш мен? Ако нямаш, слушаш другите и се оправдаваш. Ами да, но това пак може да означава... Всъщност, какво беше това? Ти преди малко ми разказа, в участието си в Къщата на инфлуенсерите имаше около тебе един спор, нека кажем. То даже не е било някакъв гръмогласен скандал, но аз не разбрах какво се случи в него. Имаше нещо, че ти си говорила с Анджело? Да, общо взето, Анджи ни хвана мен и Котарачето да се качим на терасата, по незнайно каква причина, защо, и то стана така, че ние се качваме да клюкарим, нали, още в първия, втория ден. И там започнаха да се говорят някакви неща, тя започна да казва някакви неща за Александра, след това започнах така потигната от нея да казва, нали, че е нормално хората да искат да готвят в такива предавания. Първо, за да не се номинират, второ, за да се покажат като добри домакини и някакви такива неща, които тя накрая интерпретира по някакви други начини и общо взето така стана всичко. А Александра ви беше чула на терасата, ами... докато е долу, нали така? Ми според мен да, защото най-малкото около нас няма някакъв друг шум и всичко се чува. Няма как аз да говоря от терасата и ти и под терасата да не чуеш. Особено ако Люси е там, той е много громогласен. Казах, хайст! Не си чувал с мъжкия му глас. Да, той само така говори. Mm-hmm. Иначе се прави. Нека женственият му глас е направен глас. Да. Това е единственото нещо, в което ти си участвала в Къщата като скандал. Предполагам, то да само не е това скандал, може да се извлекат негативи за тебе. Ами то дори не знам какви негативи могат да се извлекат, защото аз след това, което направихме, се почувствах много виновна. Защото като човек, който е хейтен в интернет, аз, нали, малко ли много мрънкам за това, че съм хейтена. И пък какво направихме? Ние направихме същото. Започнахме да говорим за някой без, нали, да сме го опознали. А ти не обичаш да хейтиш хората ли? Uh-huh. Е, що си дошла в моя канал? Ами, не знам. Тук основно това правим. Изложи се да ме викнеш. Не, ти се изложи да дойдеш, защото аз и хейта хората. Нали, тук създаваме сатира. Значи, виж сега, ние можем да говорим някакви неща, пък това дали хората ще го приемат като хейт, си е лично тяхно възприятие. Така е, хора. Много е сладка, много е готина, но за мен тя не дава правилен пример на аудиторията. Ние затова сме инфлуенсъри. Чисто битово е, че човек, който постоянно смята, че нейният начин е правилен. Добре, според теб тук Анджи засегна ли сте? Подозирам, че да, Анджи ми изглежда като много лесно раним човек, който се засяга от всичко. Правилно. Така ми изглежда, сега аз не я познавам, не знам... Според това, което аз виждам. Анджи беше направила някакво изказване за мене в, мисля, че в TikTok, което след това ми изпратиха. Бяха я питали дали ще дойде при мен на реакция и тя каза, че може, ако си поговорим, ако се опознаваме, да дойде при мен на реакция. Обаче аз не съм и направил много добро впечатление, защото не помня точно какво беше, но в обяснението имаше това, че едва ли не аз си правя контента на нейн гръб. Това е най-омразното ми нещо да го чуя. Чувам го от години. Когато реагирах на Лазар преди толкова време, преди 5 години, той го казваше, Cooking Time го казваше, Участници в Съдби на Кръстопът го казваха, на Ергена. Навсякъде е имало хора, които твърдят, че аз съм какъвто съм и хората ме гледат, защото просто искат да гледат тях в моя канал. А това е много налудничаво. И по принцип има нещо вярно. В смисъл такъв, ти взимаш нещо, което се води популярно, което ще привлече зрителите да го гледат и така ти ставаш популярен. Да, но не винаги и не точно по този начин. Например, сега с Къщата на инфлуенсърите е така. Но когато реагирах на Лазар преди 5 години, него го нямаше като фактор никъде. Mm-hmm. Нали? Аз съм той, който го направи, доколкото е популярен в момента, популярен. Моите... Това е факт. Това е факт. Да, правиш да, много хора, които не са популярни, популярни заради твоите реакции. Моите реакции на Съдби на Кръстопът, примерно, имат повече гледани, отколкото самите епизоди на Съдби на Кръстопът, които са качени в YouTube. Имам една реакция на Кървава луна на първи сезон, която има толкова гледания средно, колкото имат и самите епизоди на Кървава луна.
мисълта ми е, че не е така, че аз се вкопчвам в нещо, за да мога да посмуча малко от неговата слава, нали? Аз по-скоро гледам да допринеса по някакъв начин към това нещо, но със сигурност да си правя гледанията на гърба на участничка в Ергена или на Анджи или на някой друг е налудничаво като мисъл, защото аз съм тук от преди Анджи да съществува. Абсолютно. Ами знаеш ли защо се получава така? Поне според моя мнение, според това, което наблюдавам, не в нея, а като цяло в хората. Хората си търсят подобен тип оправдание за нещо, което виждат, че е успешно и те не знаят как да го направят. Но заради това изказване аз не знам как и дали да се запозная с Анджи и да я поканя на реакция. Не, направи ми лошо впечатление. И това го наслагва. Има такива излишни коментари. Това е чисто житейска причина. Втория, който номинирам е Томас. Ето виж, примерно, тук аз мислех, че втория човек, който Алекс ще номинира, ще бъда аз. Защо? Защото, нали, цялата ситуация, която беше между мен и Анджела, която тя разхлеби сред всички участници, беше, нали, реално с една главната причина заради нещо, което имат те с Анджи. И затова си мислех, че тя ще ме номинира мен, защото уж аз съм човека, който е говорил някакви лоши неща за нея. Въпреки, че се бяхме изяснили. Какво? Какво сте направили? Изяснили. Да, разбрах. Изяснили. Добре, не беше и много логична тази номинация към Томас, понеже аз очаквах Томас да е първия, който ще си тръгне. Ти го очакваш, защото си зрител и виждаш нещата, които се показва, а не защото си участник и си бил в ситуация и в комуникация с всички участници. Томас душичка ли е като човек, с който комуникирате в къщата? Томас го виждате на екран изключително много провокативен и така влизаш рязко. Реално ние не бяхме гледали визитките и от това, което виждахме... Но преди това ги бяхте видяли? Не, това беше само един отказ с едно изречение. А, не сте не видяли беше... целите визитки? Не, не беше цялата визитка. Защото аз още преди да излезе къщата на инфлуенсерите, знаех, че всички са си били много големи приятели с Томас до момента, в който са ви пуснали визитките и тогава всички са го намразили. Така че ще има, може би, по-натам момент, в който... Те си виждат визитките ли? Не. Не, няма да има, значи това е било. Защото аз мислех, че те са го намразили и затова... Не, може би така, защото когато излезна първи епизод, нали, публичен за всички, ние се бяхме събрали всички участници на едно място. И това, което гледахме от към визитки на хора, беше нещо, което не съответстваше на това, което сме си изградили като мнение в къщата. Mm-hmm. Смисъл такъв. Ние не очаквахме, че той ще каже, е, аз мраза, нали... и дебелите хора. Дебелите хора, да. Той и такива така неща. Каза. Ние не го очаквахме, въпреки че аз усещах, че той не ме хареса по някакъв начин. Той затова те и номинира, да спойлнем. Един веселкомразец. Веселкомразец. А в момента имаш и лошо мнение за Томас? Не, то няма как да имам лошо мнение за някого, просто се е техен проблем, че не ме харесват. Вие след това, предполагам, не сте си писали, не сте си комуникирали по не, ние дори не се следваме. Да. Ми това е много... Виждам ли като двойка? Изобщо не ни виждам като двойка, но фактът, че аз не го знаех, когато влезнахме в къщата на инфлуенсерите, а той ме знаеше и беше гледал мои интервюта, е флекс за мен. Поради причината, че това, което аз виждам от него, е доста прикритост, скритост. Много е невъзпитано да си чатиш, докато си с мен. Работя. Нищо не си чатя. Прикритост и скритост са едно и също нещо, ми се струва. Та очаквах всички да номинират Томас. Ама защото го гледаш, а не защото си участвал? Има някакви такива неадекватни включвания, които издават на всъщност някакви негови... А то е като пипнаха ме. Това не е ли вещицата от Снежанка? Не, глупости. Ти харесаш ли Алекс? Да, аз изключително го харесвах след Ергена. Така ли? Защото я видях, нали, когато беше в Ергена. О. И ми направи добро впечатление, така като добре е здраво мислещ човек. Тя е много сексапилна жена. Абсолютно. Тя се занимава с хипнотерапия. Ема това е материя, която ти не... Добре, разбрахме, че ти не приемаш всичко свръхестествено. Да. Затова не я харесваш, например, така ли? Например, хипнотерапия. Не, аз като цяло мисля, че тя има едни агресивни изблици. А ти никога ли не си имал през живота си агресивни изблици? Със сигурност не толкова често, колкото Александра. Има известни проблеми с гнева, според мен. Така да го кажа. Ами, не знам. Според мен това, че тя реагира толкова остро, е защото някакси
като мен. Свикнала е хората да говорят нещо за нея. И затова малко реагира по-остро на ситуацията. Ма то това не е логично. Ако си свикнал хората да говорят за теб, би трябвало да не ти пука толкова какво лошо имат да кажат. Не знам. Аз лично Алекчето много сях. Смисъл, Алекчето е тиктокърка. Добре. Тази е друга. Алекс, Сандра Гърдева и ми допада. Първо допада ми повече от Анджи. Тук идва момента да се включа от една седмица насам някъде, даже малко повече. Ми е много интересна темата за Баба Ванга. Искате ли да направя едно видео за Баба Ванга с моето мнение, понеже аз лично съм доста голям критик на тема свръхестествено, гадатели и всякакви шарлатани. И наистина... Нарече Баба Ванга шарлатанин. Не съм. Бих я нарекал шарлатанка, ако искам да я нарека по някакъв начин. Мъци нарече Баба Ванга шарлатанка. Това даже има рима. Да, но не съм го направил все още, но много ще ми е интересно това, въпреки че е супер далеч от моят контент. Много се поинтересувах за това по какъв начин е станала известна Ванга, дали са истина предсказанията, има ли изобщо някакви предсказания, били ли са записани и така нататък. Има много интересна информация и бих се радвал да я споделя с вас, ако искате, така че напишете ми в коментарите да направя ли видео за кариерата на Ванга. И видеото ще казва Баба Ванга е скам с въпросите, за да не знаем дали е. Една неискреност, която всъщност аз не толерирам в хората. Това виждам аз в него. Ево! Браво, браво! Имаш аргументи! Всеки от нас има право на мнение и никой няма право да го съди, това казах. Ти какво мислиш по въпроса? Мисля, че много двузначно се отнася към това свое твърдение, че всеки има право на мнение и никой няма да право да го съди, защото няколко дена преди това тя много строго осъди мнението на журито в къщата на гласовете. Ама това беше и нейното мнение. Това, че две мнения са различни, не ги ли прави сами по себе си уникални. Това поне разбирам аз. Виж, то ги прави уникални, но нейното мнение, всъщност, то не беше толкова мнение, то беше една нападка, че мнението на някой друг е грешно. Тогава не мислеше, че всеки има право на мнение явно, а че те имат грешно мнение, понеже е грешно за нея, нямат право на това мнение, а сега изведнъж, всеки има право на мнение, а тук съм съгласен иначе с мнението и за Томас. А ти харесваш ли Томас? Не. Истината е, че Мъци не харесва Томас, защото Томас не харесва мен. Да, точно така. Това е причината. Аз не знаех, че Томас не те харесва. Мислех, че повече му се иска да не те харесва, но всъщност те харесва. Да, Томас те харесва. В някой друг живот. Да му пише ли да те покани на среща? Не. Добре, ще му кажа. Първият човек, който номинирам е Веси, защото наистина много тъпо постъпи спрямо мен. Ами, какво да кажа? В момента, в който бях там, в смисъл седнала с всички останали, аз не очаквах тя да ме номинира. Защото аз никога не съм си помислила да номинирам нея. Ние до този момент се водехме приятелки, много близки приятелки. Тя постоянно идваше при мен. Да, но вие сте се познали в къщата, нали? Ами именно точно това е... Да, в къща се запознахме и това е проблема, че тя още от деден, но тя започна да идва към мен и беше инициатора да се случи нашата комуникация. При което, нали, аз отвърнах на нейното желание. Сега няма да й кажа, нали, махни се, а и дадох шанс, нали, да видим какви ще бъдат нашите взаимоотношения. И какви се оказаха, интимни или чисто приятелски? Няма как да имаме интимни взаимоотношения. Защо? Аз съм чувал някакви неща за къщата. Какъв смисъл? А? Какво си чувал за къщата? Чувал съм, че някакви хора са правили някакви неща в къщата. Те може да са правили, ама аз не съм правила. Ами аз откъде да го знам това, като не си ми казвала? Не си падам по жени, само по мъже. Затова си приятелка с котарачето, с него правила ли си нещо там? С котарачето не съм правила нищо в къщата. А как щупихте леглото? Просто защото седнахме. Ама ако не го бяхте щупили, щяхте да продължите. Да седим върху него. Ми да... Но не да правим нещо друго. Върху какво да седиш? Върху леглото. Добре, но мисълта ми е, че вие, предполагам, не сте били наистина близки приятелки, защото не е това като... е шестия или седмия ден от, да, е от запознанството ви. Да, не е като приятел, нали, който да знаеш, че ще остане за цял живот. Някакви такива неща, но се водахме много близки в къщата. Наистина много близки и тя постоянно повтаряше на какви сме приятелки, някакви такива неща, което автоматично означава, че ти когато имаш някого за приятел, не би му навредил, нали? Явно е било едностранно, Веси. Еми, може би. Ще видим какво ще стане до края на епизода. Имам довод, който е
достатъчно силен, в смисъл тя направи интрига. Това се получава точно защото в такъв тип предавания тя да чатне и да иска всяка една жена да се покаже като домакиня. А ти тук говориш конкретно за Александра или не? Ами не, не чуваш ли аз какво казвам? Това се получава защото в такъв тип предавания всяка жена да се покаже като домакиня. Че готви, че чисти. Не, Александра да се покаже като домакиня. Всяка жена да се покаже като домакиня. Е, даден, но тя пък може да е разбрала, че имаш конкретно предвид Александра. Ами това е не им проблем, че така е разбрала. А ти имаш ли предвид Александра или не? Не, аз визирах всички. То това го видяхме още в първи сезон. Според теб защо? Как беше? Стефи? Тогава, да, нали, тя, тя им готвеше и им правеше ядене. Да. Защото, нали, мнението за OnlyFans-арките е, че те друго, освен да се снимат голи, не могат. Но тя можеше да готви, освен това. Ами, именно. Да покажат страната си, че са нормални жени, че са домакини, че могат да готвят и че вършат нещата като всяко един друг човек. Да. А пък и това автоматично кара хората да не ги номинират, защото тя им готви. Дали работи това? Защото Стефи си тръгна тук. Доста късно. Май си тръгна в първи. Не много-много късно, може би по средата някакъв. Ами поне това съм наблюдавала до сега в реалитета, които са били и по телевизията, и в социалните мрежи. Че ми е чини, че готви. Тя не е. Аз затова не се бутам да ви готвя. По принцип Веси ми е близка, аз много я харесвам като човек, но... Ето виждаш ли? Абсолютно приятелки. Тя казва, че сме си да, топ. Да, може пък тя да не приема толкова на сериозно номинацията, колкото ти я приемаш. В смисъл, може за нея номинацията да е просто част от играта. Ими не знам, аз ако бях на нейно място, не бих се номинирала. Ако бях на нейно място. Да, по различен начин възприемате... Приятелството. Не приятелството, по-скоро играта. Може би за тебе е много повече като нож в гърба това, че тя те номинира. За нея е просто нещо, което минава и заминава. Предполагам. Вие след това, предполагам, не сте си останали приятелки. Знаеш ли, интересното е, че продължихме комуникация след приключването на цялото заснемане на къщата до момента, в който не започнаха да се излъчват епизоди. И какво стана? Вие си тези какво си стана ли? Излезна епизода, в който ние говорим за нали, това на терасата и те бяха се събрали заедно да го гледат Гош и Анчи. Аз бях поканан да го гледам с тях, но не отидох. За да няма нищо между вас тримата? Да, не исках просто да се събираме тримата така на едно място. Защото те беше страх, че може да стане нещо между вас. Не. Така ли? Защото да ме е страх, че ще стане нещо между нас. Ами не знам. Между тях двамата може и да стане, аз изобщо не съм включена в това. А между вас тримата не може ли? Защото аз съм гледал една реакция на съседното диванче е там. Оф, гледах я и аз тая реакция, в която Гош твърди, че аз съм искала да правя тройка с него и с Анджи. Това абсолютно беше нещо ново, което научих за себе си. Не е вярно. Защо да не е вярно? Какво име на Гош и на Анджи? В смисъл, как да правя тройка с тях? Това изобщо не ми минава през главата. Само човек, знам, който си... Бих го треснал. Бих я треснал, извинявам се. Ти би правил тройка с тях. Моля? Ти би правил тройка с тях двамата. Не, на мен ми е време за деца, аз съм в много сериозна връзка. Добре. Да, бих. Шегувам се. Не. Но абсолютно това изобщо не ми е минавало през главата. По-скоро бих казала, че щом той го казва, на него му е минавало през главата. Много е възможно, защо не? Аз не мога да си спомня в какъв контекст всъщност го казва. Вие сте си говорили за това според неговите думи или какво не, беше? Не, бяхме си говорили като цяло за взаимоотношения между мъже и жени. И той беше твърдял, че съм опускала някакви сексуални намеци, които не е бил сигурен дали са на базик или не. Пък аз изобщо не знам да съм опускала сексуални намеци, ако той ги е приел така, си е лично негов проблем. Изобщо Гош не ме привлича като мъж и съм сигурна, че не бихме си паснали. Какво значи това, че има малка п***? Който разбрал, разбрал. Значи не би правила секс с Гош. Не. Но той защото е високо стройно момче, малко са му големи вещите, че. Еми, то поне нещо голямо трябва да има. Добре, ти знаеш някакви неща, явно. Ами не, защото просто сме обсъждали тази тема, смисъл, той открито е казвал, че... Има малка пи***, това ли е казвал Гош? Как па не мога да повярвам, че някой мъж дори да има малка пи***, ти признае? Казва е, че не му е толкова голям. Колкото? Колкото сме си обсъждали. Когато дойде Гош тука, ще му премери пи***.
яхта, за да видим колко му е голяма. Ами виж сега, той още нещо каза тогава в тая реакция. Бил правил секс с някакво дебеличко момиче и проблемът му бил, че като влезнал в нея, следно не отивал никъде. Че се почувствал, все едно хвърляш кремвирш в коридор. Ми да знам какво каза, нещо такова. Това беше. Което е абсолютно малумно. В смисъл, аз съм дебеличко момиче. Очевидно правила съм секс. Да, да, обаче ти не си била от страната с кремвирша, нали? Ами, имали сме обратна връзка и никога никой не е... Чакай, чакай, това ме застреля. Какво значи имали сме обратна връзка? Еми, в смисъл, никой не е казал нещо такова. В смисъл, имало си фидбек, така ли? Това ли е обратна връзка? Да. Аз мислех, че си имал обратна връзка, че ти си била с кремвирша, а мъжът срещу тебе не, е бил... Не, и просто моите наблюдения са, че в смисъл човек, който се почувства така, е просто защото не е достатъчно голям, за да може, нали, да... Да се чувства като кремвирш, който не отива никъде. А ти харесваш и дебели хора? Дебели хора? Да. В смисъл? Като за връзка ли? Не, по принцип, защото много от участниците... Не, чакай малко, обърках се. Реагира с Кристиан Танев преди 3 седмици. Да. И той каза, че не харесва дебели хора. Ами тогава... Той затова не ме харесва. Ти харесваш ли? Ма ти не си дебел. О, бях. Ма и сега даже и тогава дебел. Според мен изобщо не беше дебел. Малко бях. Та ти харесваш ли? Той според мен не харесва дебели хора, защото самия той не се харесва. Щом не се харесва, що не се промени? Ще го питам следващия път, като се видиме, не знам. Като не харесваш дебели хора, тогава що си дебел? Та не разбрах, харесваш ли дебели хора или не харесваш дебели хора? Ами зависи какво имаш преди под харесване. Да, нямам нищо против дебелите хора. За мен те са нормални хора, като всеки един друг човек. Добре. Аз не определям хората на дебели и на слаби. А защо? Знам защо. Добре, имам... Да. По друг начин ще формулирам въпроса. Ако пред тебе застанат Делян Пеевски и Григор Димитров, кого ще треснеш? Е, Григор Димитров е по-млад. А, ето, защото мразиш дебели хора! Не, защото е по-млад. Добре. Пото и да кажеш, пак няма да ти се получи. Не, аз вече разбрах, ти мразиш дебели хора и затова ще треснеш Григор Димитров, но не и Делян Пеевски. Не, не мразя дебели хора. Аз не деля хората на дебели и на слаби. Добре, ако можеш да избереш кой да ти режисира новото музикално видео, Люси Иларионов или Стивън Спилбърг, кой ще избереш? Новото музикално видео. Примерно. Нещо да ти режисира. За България? Ако е за България, Люси Иларионов. Ако е за чужбина, Стивън Спилбърг. Некой си. Стефчо. Добре, значи разбрахме. Не би правила секс с Гош, защото е с... Не бих правила секс с Гош, защото... Гош е хубаво момче, да. Гош изглежда атрактивно, защото не изглежда като другите хора. Просто защото е висок. Да, другите хора са хобити. И има татуировки. Другите... Никой друг няма татуировки, освен Гош и оня, дето със свобода или смърт. Не, той не... Ужасна история. Той не изглежда като един типичен байганьо. Добре, така да ти го кажа. Значи тебе те възбужда това някой да изглежда като екстравагантен байганьо. Не. Значи никога не си мислила за Гош по време на секс, така ли? Абсолютно не. Защо трябва да правя секс и да си мисля за Гош? Не знам. И аз не трябва, но го правя. Добре. Хубаво, че изговорихме това. Виж, това е... Гош, престани да говориш някакви глупости, не бих правила секс с тебе. Това е агресивно интервю. Ако дойде Гош, ще го питам същото. Ще каже, той ще каже ми тогава, аз не бих правила секс с него. Ми тогава ще започне изобщо това разговор. Вие не сте ли по-скоро като два противоположни магнита, които само се дърпат един от друг, за да не са заедно, да не са заедно и накрая... Накрая да се съберат? Не. Няма как да се съберем. Нямаме абсолютно нищо общо. Той има съвсем различни интереси. Най-малкото ходим и употребяваме различни неща. Така, какво означава това? Ти шмъркаш, той се боцка. Какво значи употребяваме различни неща? Знам, че за втори път става въпрос за наркотици в това видео. Хора, не употребявайте никакви наркотици. Аз съм човек, който не пуши, не пие, никога не е пробвал балони, не пуши вейпчета, не пуши наргилета, само пие вода. И количка от време на време. Кола? О, да, от време на време. Знаеш ли каква е първата дума на кола? Кола? Не, кока. Кола. А, е, ма това не означава, че в колата има кока. Имало. Преди е имало. Ма после е станал много скъп, доколкото знам. От коментиращите ви дата ми, те казват, че цената на 1 грам кокаин върви между 100 и 120 лева. Кажете още дали е така или инфлацията го е да променила. Изобщо не правете такива проучвания, а пийте вода. Не ми хареса това, което се случи. Ако трябва да бъда честна, аз лично очаквах тя да не си признае. Очаквах да каже, не, не е вярно, не съм казала такива неща, не съм говорила аз. А тя го очаква, защото ако тя е на мое място, тя би го направила.
направила. О, изгубих се. Не разбрах какво искаш да кажеш. Анджела казва, че според нея аз съм щяла да отрека нещата, които казва, че съм направила. Но ти не си. Аз не ги отреках, дори да не съм ги направила, така както тя ги каза. Аз приех това, което ми казаха, че съм направила. Защото съм човек, който приема, че може да сбърка. Ами не е трябвало да го приемаш, трябвало е да се бориш и да се защитаваш до последно, нали? Ами да, когато си сигурен в това, което си направил. Но за мен ситуацията, след като отидох и се извиних на Александра, беше приключила. Но за тях явно не. Еми, именно и те изведнъж ми стовариха някакви обвинения и започнаха да говорят някакви неща, които аз съм казала на тераста, които аз изобщо съм забравила какво сме говорили. И след като половината къща, половината хора там, които са говорили с Анджела, започват да ми казват, че аз съм направила нещо, в смисъл нормално е да се замисля. И на тебе, ако цяла България ти казва, че ти си направил нещо, няма ли да се замислиш? Да. Пък може би, щом всички казват, че ти си грешен, може би наистина има нещо, за което трябва да се замислиш. Вие си всички ние сме грешни. Е, да. И именно за това... Ванга ти най-много. Но ми направи впечатление, че нали, дойде и си каза, но реално тя дори да беше излъгала, то пак щеш да се види на камерите и щеш да е още по-зле за нея. И се видя и стана лошо за кого? Кажете в коментарите. Според вас аз бях ли виновна или не бях виновна? Да, напишете в коментарите. И също така да ви кажа, че имам affiliate линк в Ozon.bg. Можете да го видите долу в описанието или да го сканирате от екраните пред вас. Влизайки през него, вие може да си харесате нещо от Ozon. Например, за първи учебен ден, който наближава, да си го вземете през моят специален линк. И по този начин ще подкрепите супер много развитието на този канал. Благодаря ви за което. Заради точно тази интрига и това двуличие. Също така и на мен ми направи впечатление, че също тя беше от хората, които не вдигнаха ръка, когато имаха възможност да ни спасят. А това няма нищо лошо. Ти не вдигна ръка, с което искаше някой да бъде изгонен, вместо да изгубите кредити. Ми, нормално. На мен ми се вижда като рационално решение. Не казвам за да те защитавам, сигурно аз бих направил същото. Това е игра. В един момент всички ще отпаднат, освен един, който ще спечели. Дали ще стане 2 или 3 дни по-рано, колко беше? Да, в смисъл, пак някой щеше да се тръгне. А пък и аз тогава мислех и малко стратегически. Повечето хора, които бяха в синия отбор, бяха добри играчи. Ами, ти си лисица. Не съм лисица. Все пак за това съм в лисичия канал. Но те бяха силни играчи. И реално един човек по-малко, с който мога да се боря в някакви такива физически препятствия. Много да. Рационално веси. А пък и още нещо. А и колкото по-малко останете в къщата заедно с тебе и Гош, толкова по-малко ще има шанс някой да ви пречи и да ви хване. В какво? В крачка. Мен и Гош. Да, ти нали току-що каза, че би правил секс? Не бих правила секс. А, ти каза секс. Обратното. Не бих под никаква форма и по никакъв начин. Грешно съм запомнил, съжалявам. А лично аз, ако бях на нейно място, нямаше да се замисля дори и 2000 кредита да бяха. 2000 кредита. Значи, на фона на това колко глоби сме направили до този момент и колко малко кредити ни остават и колко как всички мрънкат за ядене, и ядене няма. Значи, аз съм човек, който вижда нещата реалистично. Аз съм човек, който извън къщата яде повече, отколкото в самата къща. Е, това е нормално, защото в къщата, предполагам, има еднакви порции за всички. Яденето в един момент става доста оскъдно да. И храната става много малко в къщата. Сигурно всички са се хранили по-обилно извън къщата, отколкото вътре. Абсолютно. И аз не исках да ям както в първи сезон филе с маргарин. В смисъл, аз ако ме сложиш една седмица на филе с маргарин, сигурно ще припадна и ще колабирам. Защото организма ми не е свикнал на толкова скъдно яд. Това е голям шок, наистина. Еми, затова аз просто мислех за себе си и за здравето си. Щях да дигна ръка, за да я спася. Виждаш ли, тя би дигнала ръка, за да не си тръгна и да ме спаси, а сега ме номинира да си тръгна. Това не е ли дволично и лицемерно? Ама тя, не знам. Тя може би тогава, иначе сега сигурно не би вдигнала ръка, след като е видяла, че ти не си дигнал и го усетила като страшно предателство. Ами, значи двете се предаваме. Една друга. Да. Което прави нази бленувана фантазия за тройката невъзможно. Ами то тя е невъзможна. До този момент не беше, докато двете не се предадохте. Той преди това не беше. Сега остана само единица. Втория номиниран е Габи.
Аз по принцип Габи много я харесвам като държание, защото се държи наистина много възпитано, като жена, точно както трябва да се държи. Ти харесваш ли Габи? Не. Защо? Никой не харесвам. И мен ли не ме харесваш? Не харесвам няколко участника в къщата на инфлуенсерите. Габи, предполагам, не една от тях. Наистина ми се струва, че поведението ѝ е една идея по-престорено, отколкото трябва. Може би е влязла в ролята на female gentleman от Лондон. Да бъдеш такъв човек не е може би толкова натурално сега. Сигурно такъв тип поведение и маниери в дадени среди са окей. Обаче да отидеш къщата на инфлуенсерите, в която е пълно с най-обикновени като поведение хора, да, съвсем нормални, и ти да бъдеш охо, здравейте, здравейте, дайте ми чай. Естествено. Малко позьорско за мен. Да. Кратко, точно и ясно. Кратко, точно и ясно. Защо мислиш, че Веси е започнала? Защото реално Веси, то всички разбраха като цяло. А защо ли разбраха? Защото ти им го каза. Веси беше споменала, че нещо е направило впечатление и ми каза, че Алекс изпитва абсолютно силен неприязъм към мен и че може би тя завижда за... Не го колко е свадък, Люси, някакъв. Седи си, гледа си спокойно, тихичко, кротко. Той е много добро момче. Я кажи на хората, че като ходи по улицата не се маже с глазура по газа. Естествено. Ето. Котарачето е топ, много любов за котарачето. Даже преди да е при теб, си говорихме с него. За какво? За нашите за неща. За тройки. Котарачето харесва ли Гош? Гош. Гошко? Ами те имаха доста интимни моменти в къщата. То се вижда на кадър, на камера, за което знам, че сега Гош така много се дразни за нещата, които се виждат. Ето сигурно не му изглеждало така наживо, ами, а сега на камера не тръгват някакви... Но само ще ви кажа, че нещата, които се случват между Гош и Котарачето, човека, който беше инициатор, беше Гош. Те и двамата са хетеросексуални мъже, но смея да твърдя, че Котарачето е по-хетеросексуален от Гош. В смисъл, Котарачето е по-хетеросексуален от мене, от всички. Така че е нормално Гош да е нежната страна в отношенията между двамата, но то е нормално и Арнолд Шварценегер да е нежната страна, ако Котарачето е срещу него. Да, така е, съгласна съм. Аз се повлях от нея, защото тя беше една от първите, първия човек, с когото се сближих най-много, и реално аз помислих, че тя наистина ми мисли доброто в случая и че ги вижда нещата отстрани като най-правилно. Както трябва да ги вижда, така ги вижда реално нещата. Добре, тук отношенията ви изглеждат много обтегнати. Наистина ли след къщата сте продължили да си бъдете приятелки един-два месеца? Не бих казала приятелки, защото аз бях разочарована от това как се случиха нещата в последствие. Защото ще видиш малко по-нататък в епизода, че изглеждаше се една, тя е настроила другите срещу мен. Аз така го усетих. Това случило ли се? Имало ли е кадри на това как тя настройва някого срещу тебе? Ами, добре, тя нали ги събра и им сподели на Елеонор, на Рони и на Гош за цялата ситуация. Това беше абсолютно настройване на хора, които изобщо нямат нищо общо с тази ситуация. Следователно тя отива и представя нашия разговор на терасата по някакъв начин. Изкарваме мен черната и те вярват, че аз съм грешната в ситуацията. И те... Всички сме грешни. Да. И да, и те просто вярват, че аз съм направила нещото, което тя казва. Това е абсолютно настройване. Значи така казано, предполагам, означава, че ти си на мнение, че Анджи е причината да те изгонят първо от къщата. Защото твоето изгонване дойде много изневиделица. Ще поговорим пак за това, когато дойде момента. Дойде изневиделица, пак казвам, на вас, зрителите. На нас като хора от къщата, не, защото тя тази ситуация отиде и я представи по конкретен начин пред почти всички. Тоест, Анджи е виновна. Да си тръгнали? Да. Ами... Това се опитвам като стейтмент да изкарам от теб, като интервюираш. Ами, да не кажа, не е изцяло виновна, но имаше доста, да кажем, 50% от това. Приноса. Да, но тя в момента дори не го осъзнава, че е нямало нещо такова като интрига и някакво въртение от моя страна. Тя продължава да не осъзнава ситуацията. Вие трябва да си ги знаете нещата. Ние като зрители виждаме нещо отгоре-отгоре. Аз даже бях забрал, че това се е случило. Еми, именно. Така че не знам. А вие вчера горе на терасата имахте, може би един час снимахте тиктоци. Да, снимахме контент, значи ние с нея смятам, че се изяснихме. Тя ми се извини, аз много оценявам това, че тя дойде. Тя седна пред мен и пред Алекс. Аз, ако трябва да бъда честна,
Очаквах тя да каже не, това не е вярно и да се разбере истината след като се излучи дадения епизод. И добре, представи си какво щеше да се случи, ако аз бях казвам не, това не е вярно, излучат се нещата и всъщност се окаже наистина, че поне аз по това, което гледам, че не е така. Щеше да изгледаш негативен персонаж в нашите очи. За тях не знам. Може би щеше да стигнеш малко по-напред в къщата. Най-много още на седмица и пак да ме си фивкат. Е, не знам. Не мога да кажа какво е щяло да стане. Оставям такива предсказания на Панга. Каквото станало, станало. Но аз това го приемам, смисъл, приемам го много добре, защото тя беше честна и откровена, а пък и... Добре, кажи, това не е ли много сладко? Епа ти мъжката ръка, човек, направо се възбуди. Моята ли? Не, на Люси. А, добре. Тази с розовия свитчер. А, добре, аз мислех, че тази с розовия маникюр. Не, от другата се възбудих. Признат грях е половин грях. Значи признат грях е половин грях, затова я номинирам. Затова тя е половината от номинацията. Сега си мисля, че номинирам Котарака, нали? Не, не, ма го номинирам не. Бако, много тъжък, много добро момче. Може би първият, който бих номинирал е Веси. Какво ти е мнението за Марианов? Понеже сега го видях как се изсмя. Ще се разплачеш ли? А? Ще се разплачеш ли? Я, супер. Не, няма да се разплаша. Какво да ми е мнението? Марианов е... Пич, човек, който не приема нещата навътре, в смисъл... Но защото той сега се изсмя, реших, че той може да има нещо против тебе, а вашата чисто човешка връзка помежду ви не сме я видяли в къщата. Ами то ние не сме имали, най-малкото защото не мерим едно брашно. В смисъл такъв, аз не съм човек, който да е, нали, малко по простотията, защото... А какво ти да си говорим? Перси, Митако и Кумбата са, нали, по-простотиите. Да, така е. Аз не съм такъв човек. Така че е нормално да нямаме общ език. Добре, да разгърнем това като тема. По каква простотия не си ти? Слушай Чалга. Слушам Чалга, да. Ми... Добре, казваш, че Чалгата е простотия, ли? Май така излиза. Въртиш и ключеци. Само в дискотеките. Добре, ми какво друго е простотия? Еми, като малка палила ли си си правнята с запалка? Не, жените не пръцкат. Но ако пръцкаше, щеше да го направиш. Не, нямаше. Мен представяш ли си ме, дори за малкото, нали, време, в което ме познаваш, да отида и да предлагам как ще се правя на мъж, как ще турпам по прашки, как ще си... бръсна брадата. Добре, не брадата, защото нямам брада. А как ще си бръсна косата? Примерно някакви такива неща. А не! Ами, именно. Значи не си говорил с Мариано, защото той би си обръснал главата и брадата, а ти не. Не, просто те правят такива типично момчешки простоти, които аз няма как да се впиша в тях. Аз съм малко по... Аз съм по-женствена, по-здържана, по-гледам да се държа, нали, като дама. Нищо не разбра. Изгубих мъци. Хора, изгубих мъци. Не имаме много общи неща с нея за момента. В смисъл, ако трябва да избирам между всички в цялата къща, бих номинирал нея. В принцип. Не, че тя малко се поотвори, момичето, да почна да идва да купомите, като правя простотиите, обаче... Ето, отворила си се на простоти. Запалката... Не, няма как да стане. Отворих се на простотия, защото когато те правяха някаква простотия, аз просто бях там като наблюдател и им се смеех. Те са просто тия, тримата. Ами да, просто тези тримата. Просто тия. Втория, по-скоро за Анджела. Не ме кефят хора, които правят съдържание за OnlyFans. Е, това е лош довод. Защо? Ами защото е много генерален. Хората, които правят съдържание за OnlyFans, макар да са далеч от религиозните морални устои, не правят нищо лошо, нали? Те си продават тялото, продават го дигитално, което е една идея по-морално от това да бъдеш проститутка. Макар че има много жени, които не виждат нещо лошо в това да бъдеш и проститутка. Даже... Да, ама ти не знаеш тя дали е само OnlyFansърка. Да, но той не казва, аз не харесвам проститутки и мисля, че Анджела е проститутка. Той казва, аз не харесвам OnlyFans контент креатори. Ами да, той не го харесва и не иска да има такова нещо в обкръжението си. Да, но той по-скоро, ако е видял нещо лошо в нея, може да каже, аз не харесвам досадни момичета, които постоянно говорят и имат много досадни гласове. Аз не харесвам такива, които са супер нагли, гледат само да готват, а не могат да готват нещо такова, ако той мисли за нея, може да каже. Но това е все едно да каже, ми
аз мразя хора с сини очи и затова номинирам нея, защото не искам такива хора. Ами то е същото смисъл. Ти имаш някакви граници, някакви стандарти, които не искаш просто да влизаш в тях. Той не харесва хората, които се продават и не иска тези хора да са в окръжението му. Аз не виждам нищо лошо в тази номинация. За мен е просто е много генерално и само по себе си да бъдеш OnlyFanser не е нещо толкова лошо. Искам да кажа, не е толкова лошо като причина да номинираш някого. Ако трябва да започвам връзка с момиче, ако искам да започвам, обаче разбера, че тя е OnlyFanserка, сигурно бих казал ми не, по-скоро не за нещо такова. Но за... аз няма да комуникирам с нея, защото тя се снима гола и се качва в интернет. Не ми е логично на мене. Може да съм по-широко скроен от Перси. Еми да, ето това е също една друга причина. Ти просто си по-отворен за други неща, отколкото той е. Въпреки че... И той е доста отворен според мен. Да, именно сега сетих за момента, в който търкваше по прашки. В смисъл, ако си толкова краен, не би правил някакви такива неща. Самото съдържание е малко не окей. Малко тъпичко в OnlyFans. Аз от първия ден знам, че той не ме харесва заради моята работа. Аз то уважавам и честно на мен по принцип ми се промени до някаква степен мнението за теб, защото аз видях, че ти някак се опита да ми дадеш шанс да ме опознаеш като човек, а не като момиче, което се снима гол. Ама това също е парадоксално, защото той явно не се е опитал и не е дал шанс, понеже номинацията му е Мишот, тази се снима гола. Така че той не е дал шанс тя да му покаже, че е добра или пък че е лоша, за да може той да има причина да я номинира за нещо по-задълбочено или пък изобщо да не я номинира. Зависи, защото не си ли забелязал, че тя се гордее с това, че има OnlyFans и така доста често го споменава и го натрапва на хората. Не. В смисъл, че го натрапва, да. Гордост не съм усетил. Това не означава, че съм усетил срам от нейна страна, но конкретно гордост с това, което прави... Ми, когато ти говориш за това нещо толкова открито и го споменаваш твърде често, това означава, че ти си горд с това нещо. Може. Въпреки, че ние споменаваме Гош и му вече няколко пъти в реакцията. Не може да се гордеем с това, то не е наше. То си е негово. Еми, да, ама точно според мен той също това възприема, че тя, въпреки това, тя е всичко това, което хората казват за хората, за... Нали, чакай, много хора станаха. Малко. Да. Според мен той я свързва с всички стереотипи, които са лепнати на момичетата, които са OnlyFanserки. Той дори да й даде шанс като човек, самия факт, че тя толкова много няма проблем с OnlyFans, не я разграничава от всеобщото мнение. Ред флагва му. Ето, той си е хванал, нали, той си има жена и дете, е хванал си е женичка, която не е OnlyFanserка. Аз това не го знаех за него. Че има жена и дете? Съвсем наскоро разбрах, че има дете и че не е от София. Това много ми развали мнението за него. Ти откъде си? Аз ли? Ти знаеш откъде съм? Да. Откъде? Ами ти много често го споменаваш и аз даже два пъти съм те закачал за това в реакция. Ти казваш, аз съм от град Ботевград. Ми той казва да. Ботевград, защо има град преди него? Защо слагаш град Ботевград? Да не го помислиме за село. Не. Айде, Ботевград е до София, прощавам ти. Ими Ботевград е до София, пък аз вече съм в София от 4 години. Ще продължа да си живея в София. Така ли? Да. Първия, който номинирам, това е... Веселка, са ще каже. Глупости. Не, няма обаче, представи си да го беше казал. Направо щях да го шамаросам, както беше до мен. Е така, както сме си хванали ръцете, с другата ръка шляс! Хайст. Марианов ли му беше името? А не съм забелязал да се мразят преди това. Еми, защото те не са били на едно и също място заедно. Е, тогава откъде идва тази неприязан на Люси? Ма ти това не е неприязан. Той Марианов просто... ли му беше името? Това е неприязан. Това... Не, той просто не е сигурен как се казва, защото не са си комуникирали толкова. Айде да сега 7 дена, постоянно им се казват имената. Бето... Те са... Еми, то и аз трудно им запомних имената на някои. Снаха ми, как може? Не ми харесва неговото, така... Мислене... Абе, ти знаеш ли колко тарачето? Виждал съм. Нали знаеш, че не е гей? Нямах характера не ме е кеф и груп ми е, аз не бъдам такива хора. Опитвам се да си говоря с него, но някакси нещо ни се разминават нещата. В смисъл той какво точно иска от Марианов, че се разминава? Ми не си вайбват. О, ти си Gen Z. Котарачето също не е много по простатията. Така ли? Ми да. Той затова си пасна с мен. Пича деца си мажа глазура по газали. Не, това, това е провокация. Има разлика между провокация и простатия. Е, така е. Аз съм го чувал да псува. Аз не съм го чувал да псува. Когато говори с мъжкия си глас, основно псува. А добре, а за тебе псовнята е простатия. Да, не е ли? Не си ли го чувал, примерно, да казва обичам?
Това ми беше подарка за рождения ден от Котарачето. Една негова снимка като мъж и, как казва, обичам Путин. Така ли? Да, в рамка ми е в офиса. Не съм го чувала да се изказва толкова просташки. Вторият човек, който номинирам, това е Габриела. Някак си смятам, че не се вписва. Мило е, харесвам я като човек, но някак си всеки път е не разбрала. Какво искаше да каже? Ние това не сме го виждали. Не разбрала... Всеки път е не разбрала и не само защото всеки път е не разбрала, защото всеки път е в туалетната. Но лака? Не смисъл, знам. Това ли е причина да номинираш? Не знам, но ние с Котарачето изключително много се дразнихме. Защото, нали, знаем, че сутрин всички се събуждаме заедно от някаква аларма или от нещо, което папката и така правиха. Да. Всеки път тя, в който влезе в туалетната, не мърдат едни 40 минути, 50 минути, час. Това значи, че много лака. Не знам какво прави вътре, не изфетим. Ама влиза и не излиза. Имах даже един момент, в който ще се напикая на средата на стаята, защото Габи не иска да излезе от туалетната. Ево! Браво, Котарачи! Ами аз всеки път му бъркам името и всеки път забравя. Не ти се сърда, няма проблем. Просто ми е леко арогантен и затова не е мой тип човек. Аз общувам с по-така други хора. Какво се сочиш? Ами защото общува с по-така други хора. А Томас е седнал точно до Котарачето. Защо ли? Защото го харесва всъщност и не е такъв комфорт. Или за да е по-близко до мен. Да. Той Томас ли искаше да прави секс с тебе или Гош? Не със знае, може и двамата, ама няма как да стане. Първият човек, който номинирал ме... А! Веселка. Да, виж каква съм. Тук не подозираш, че могат да те изгонят, нали? Ами, не. Това беше когато всички се номинираха. В смисъл всички бяхме в клюкарника и давахме някакви номинации. Ама тук съм все едно, след малко ще се разрева. Това беше по-рано същия ден или... Да, преди да започнем да ги гледаме и да се случи всичко. А знаеш ли какво не ми хареса на тия номинации? Какво? Те ви карат да се номинирате, записват ви и после ви пускат на видео. А можеш ли тия номинации по същата логика и по същия начин да се учи в очи? Не, защото по такъв начин ти автоматично ще гледаш кой кого номинираш, ще бориш някакви гласове и можеш да си смениш това, което мислиш. Ама не, те могат предварително да кажат на продукцията за кого смятат да гласуват. Те ще им дадат едни листчета и те, в смисъл, големи картинки и те ще покажат, примерно, снимка на Гош, номинирам Гош, защото има малка според мен. Не знам, чия номинация би било това, просто импровизирам. Ми, дама, не мисля, че някой би казал в лицето на другия това, което е казал в клюкарника. Смисъл такъв, както Перси ме номинира, няма да седне пред мен и да ми каже, бе ти най-малко ще ми липсваш, айде отивай си. Mm-hmm. И другото нещо, което не ми хареса, е, че винаги по време на номинации в Big Brother и насякъде има едни визуални елементи, показват се долу боксчета с лицата на всички и на всеки пише колко номинации е събрал. Mm-hmm. Тук това нещо липсваше и не знам защо липсваше. На мен щеше да ми е интересно да знам кой в какъв момент колко номинации има, не накрая просто да кажете ми Веселка има най-много, тя си тръгва. Да, аз тогава не борях между другото колко гласове имам и аз също се обърках. Знаех, че почти всеки, който идва, ме номинира. Кумбата. Не съм си говорила много с него и реално той не се е опитвал да търси контакт с мен. И второ, защото според мен не мисли толкова много в играта и прави ненужни грешки, от които губим кредити. И това е така, защото аз смятам Кумбата за интелигентно момче, който просто прави някакви неща без да използва главата си. Значи той е интелигентен, ама не мисли, така ли? Ими от време на време мисля, че изключва. Както с мисията с прислужниците, той беше човека, който имаше името му присъстваще най-много в хората направили грешки. По този начин началните учителки казват на родителите, че децата им са тъпи, обаче завуалирано. Много е умен, много интелигентен, ама много е разсеян, много го мързи, не мисли. Той вие се занимавате с някакви неща за градинане? Да, канал градинарски. Още ли да за такова зеленчукова градина си имаме на село? А ти ми обясняваш, че изобщо нямаш нищо общо с живота извън София. Не, той... Аз съм провинциалист. Ма какъв провинциалист? Той си е роден в София, просто си... има място в едно село Сопит. Нищо общо няма с... Значи от сега ти казвам още няколко години и тук живота в София ще ти писне и ще искаш да си купиш една къщичка някъде, да си гледаш градинката, да, просто да. Ти е заложено в кръвта. 20-тина, той е на 50. Ама пак ще има такъв момент. Не си го представям, все повече се влюбвам в живота в София. Кара ме да се чувствам по-важен от другите хора.
извън София. Гледам много съдебен спорт. Ти знаеш хората по селата какви са? Да, знам, аз много обичам хората по селата. Ти гледала ли си репортажи на съдебен спорт? Да, ама ти гледаш репортажи от съдебен спорт, които са някакви, нали, хора, които са строго необразовани. Не бе, има истински българи. Значи за тях педофилията, зоофилията, убийствата и такива неща са някакви супер нормални. Единия съди другия, че му дължи 100 лева, ама той освен това е блудство с детето му преди и някакви други такива сайт неща. Значи ти съдиш за хората от провинцията, от съдебен спорт, така ли? Сигурно не звучи много правилно, но да. Изобщо не звучи правилно. Това е което правя. Ще ти дам пример. Ти тук в София живееш не в къща, в апартамент, нали така? Разбира се! Аз да не съм институтка в центъра. Значи хората в къщите за нищо не стават. Аз съм израснала в Ботевград, сме в къща. Израснала съм в къща. Значи не ставам, така ли? Чакай, ти каза, че хората в къщите за нищо не стават. Не, просто казвам ти какво казваш. Не съм казал такова нещо, не става въпрос за къща. Добре, друго ми е мисълта. Познаваш ли си съседите? Да, в смисъл на здрасти, чао сме. Аха, е, но със сигурност те познават мен. Извинете. Но това е другото ми нещо. Хората в по-малките градове и села, които дори да не живеят в къща, а в някакви апартаменти, се познават и си помагат. Примерно, ти ако имаш нужда от помощ, някой да ти качи дивана отдолу-горе... Аз да не съм в неравностойно положение, че да имам нужда от помощ. Аз съм от София. Сам можеш да си качиш дивана догоре. Ми да, тоя диван как мислиш сме го качили? Значи, скоро ми предстои да се изнасям от вкъщи. А ти къде живееш? Сигурно в Ботевград, където е много хубаво. Не, живея в София. А, много странно. Що така? Започна ли да вкарвам новите мебели, ще те викам ти да ми ги носиш. Добре. Има сделка. По-скоро бих посочила Перси, защото също е човек, с който не съм си общувала толкова много и не сме намерили общ език до този момент. А тук моята номинация за Перси и за Кумбата беше изцяло, защото виждах как хората ги харесват и те нямаше да имат номинации. Смисъл такъв, за мен те двамата бяха потенциални фаворити като финалисти. Но това не е ли кофти стратегия, защото ти по-скоро трябва да видиш за кого хората най-много биха гласували и ти да гласуваш за него, за да е по-категорично, че той ще излезе от къщата. А Кумбата и Перси, ако мислиш, че никой няма да гласува за тях, обаче ти гласуваш, те ще имат по един глас, няма да излезнат и така все едно твоите гласове са отишли на вятъра. На вятъра, да. Ами... Water under the bridge. Така е, но аз ги номинирах според моите възприятия. В смисъл, за мен те бяха силни играчи, аз исках да ги номинирам тях, което не е било добре, защото е било без стратегия, която са вкарали другите хора, защото до тук виждаме, че всички са обединени против мен и Габи. О, да. Трябваше да номинираш Веселка. Всички го направиха. А замисли се, ако бях номинирала Габи, защото нейното стоене в туалетната много ме дразнеше, щяхме да сме на балотаж. На здраве, краставица. Да, готов съм. Ажи, номинирам. Слушай, сега какво става? Аз си легнах да спим, тук сме тако, човека спи. И тук се разкрещите на хората, че някакъв човек там, някакви прахосмокачи хивати, аз Значи Кумбата даже като номинира не може да му се разсърди, защото той го прави много невинно. Да, то голяма дъщичка. Не се съобразяват, че другите хора спят, нали? Защото казва, че другите не се съобразяват, когато тя спи, но това не е така. В смисъл, ние сме съобразителни хора. За това, че хъркам, аз не мога да направя нищо по въпроса. Аз не съм прокалнат. Нещо не разбрах нищо от обяснението му, защо номинира. Номинира Анджи, защото е несъобразителна и ги е събудила с историята си как някакъв мъж е прахосмокачка. Веднъж, какво прави с прахосмокачка? Снушава се. Ма ти какво каза? Някакъв мъж е прахосмокачка. Е, нали не беше вулгарно? Кой? Ми ти така каза, че не си по простотията, сега говори за прахосмокачки. Една дума ме прави простачка ли? Ма какъв е този защитен режим, в който влизаш? Не искам да правя секс с гош, не съм простачка, от София съм. Ами, добре, какъв е този нападателен режим, който ми пускаш? Работя като реактор. Добре. Това трябва да правя. Добре, ето, виж как... ходи и разправя постоянно за нещата, свързани с OnlyFans и после как няма да я отсъчат заради OnlyFans. Да, трябва да се съглася. Номинирам Томас с стратегическа номинация, защото е по-силен играч, така виждам го, че... Това не ми харесва. Даже трябва да го забранят. В някакви други реалитита не можеш да номинираш някой, освен ако нямаш добри доводи за това. И номинирам го, защото е много силен играч, не е добър довод. В смисъл, трябва да имаш истинска причина да номинираш някой, защото не ти е направил добро впечатление. Не ми е, че ние хубаво, не готви хубаво, е такива неща. Седи много в туалетната. Ще номинирам човек от моят отбор,
Та дума за Весе. Весе номинирам първа. Виж, за мен това не беше стратегическа номинация. На Дидо ли не беше стратегическа? Да. Той беше тук миналата седмица. Да, гледах ви реакцията. О, супер. Той каза ли нещо лошо за тебе, не помня. Не, не каза нищо лошо. Каза, че е избрала да ме номинира, защото ако не съм си била тръгнала сега, първа, след това нямало да си тръгна. Хищен е Дидо. Като става въпрос за игри, такива неща. Пак, ако си толкова углъбен в играта, даже изобщо не трябва да ме виждаш конкуренция, която би те спънала някъде. Напротив, потенциално по-напред ситуацията, ако останем един срещу друг, ако е уверен, че е по-силен, аз защо му преча? Но кога става въпрос за игрите? А иначе ти може да станеш някаква фаворитка в къщата, да им готвиш, да правиш добро впечатление и никой да не те номинира и да можеш да отпаднеш само на игра, не и на номинации. И тогава се превърнеш в силен играч. И той затова иска сега... От сега да ме изфилка. В смисъл, така да се каже, той като хищник гледа най-слабото звено от стадото, което е най-бавно, най-бавно може да тича, защото е ранено, него да изяде. В неговите очи така е било. Просто съм най-лесната мишена. Пак казвам, не знам вътре в къщата какво е било. Аз не го виждам така. За мен като зрител това беше много рандом с твоето излизане, но вътре в къщата явно той така го е виждал. Не съм се комуникирал толкова много с нея. Мисля, че се справи много добре на първата битка, но в бъдещи битки не съм сигурен как ще се справи. Предпочитам, може би, да сме по-малко бройка в отборане. И единственият човек, който мисля, че мога да номинирам е Алекс. Алекс номинирам втора. Какво? Номинирам Веселка и единственият човек, който мога да номинирам е Алекс. Да, тук малко нямаше пауза между двете изречения. Чакай да видим какви са му доводите, защото ние с теб имаме много различно мнение за нея. Понеже имахме някакви дърпания едната вечер, но то беше след този скандал. Внесе доста смут в тая вечер. Всичко беше наред на друга и за наш стана една кавга, работа, всичко беше окей. Okay. Добре, това наистина е малко странна стратегия да намираш човек от твой отбор. За тези отбори не се ли сменят постоянно? Или идеята беше вие да сте в този отбор до края, като в Survivor? Не знам. То аз нали си тръгнах. Не знам. О, да. Съвсем забравих, че си тръгна. Нищо, след малко ще го припомним. Преди да видим на гош номинациите, да кажем сегашните резултати. Временните резултати. Кумбата, Ронси, Перси и Нори и Марианов имат по един глас. Алекс има два гласа. Анджела и Томас имат по три гласа. Габи има 6. Много по-готино щеше да е изобразено там. Да, да знаеш какво се случва. Да. И Веси има 7. Тоест, с неговия глас или мога да стане балотаж, или някой може да си тръгне. Първият, който аз ще номинирам, това е Габи. Добре, т.е. тук сме на така, са и двете имате по 7. А ти от тогава ли не го харесваш? Не, аз знам какво ще се случи. Или от реакцията, която беше сила. Не съм казвала, че не харесвам Гош, не съм казвала, че го харесвам, но за мен той ми е безразличен. Ми това клони към нехаресване. Някой ти е безразличен. Да. В принцип, ако клони към нехаресване, е нормално, защото той след къща започва така доста стабилно да ме напада. По какъв начин? Аз съм пропуснал. Започнаха да качват някакви неща с Анджи против мен, Котарачето, където сега дори с реакцията с Йоан, където и да отиде, той смисъл говори някакви гадни неща и някакви неадекватни работи. Добре, това за Йоан гледах в неговата реакция, но какво качват лошо за тебе? Дай някакъв пример, защото аз наистина не съм виждал. След като излучиха епизода с терасата, когато говорихме тримата, Гош и Анджела започнаха да пускат някакви сторита в Инстаграм, в ТикТок, тагваха и къщата на инфлуенсърите, които, нали, казват, че ние сме все едно лошо качество хора, интриганти. Унтерменши. Да, някакви абсолютно пълни лоши неща. Но това са много генерални лоши неща. Нещо конкретно ли имаха предвид и от какво беше породена тяхната злоба, така да се каже? Според мен Гош се почувства все едно аз съм предала Анджела по някакъв начин и нали, естествено нейното мнение повлияно от това какво мисли тя. Mm-hmm. И те продължават да вярват, че не аз съм направила някаква интрига и така. И за нещо толкова малко. Mm-hmm. Ви се развали целият романс. Много гадно. Еми, да. Първо, нея като човек я усещам най-малко, най-далечна ми е. Някакси може би не може да се впише заради нейните маниери. Цялата и всъщност просто много странно фитва. Той, който номинирам Веси. Това можеше да се направи с много повече динамика и повече интерес на зрителите да се предизвика в това. Някакъв, да се сложи някаква музичка. Барабанчета, да. И най-вече лошо впечатление, което ми направи,
относно Веси беше интригата, която създаде между Алекс и Анджи. Аз не харесвам такива улични игри. Ето, не смяташ ли, че това е настройване? Той е човек, който нямаше нищо общо с тази ситуация. Ми, Анджи му е разказала, в смисъл, може и да се разгледа като настройване. Анджи му е разказала това, което се е видяло през нейната призма, а ти не си го направила, нали? В смисъл, ти на никой не си ходила да разказваш какво. Абсолютно на никого. Еми, може това да е било грешка в играта. Защото така ти излизаш лоша и не си се защитила по никакъв начин. Никой няма да дойде да те пита, абе, ти Анджи ми каза нещо, ма верно ли е така? Може би заради играта и заради номинациите е трябвало да си изчисти. Името, да. Mm-hmm. Така съм го почувствала, така съм го направила. В крайна сметка и ти да седиш и 13 човека да те случат колко си черна. Аз не съм черна, крам. Ама си облечен в черна. Да, облечена. Не харесвам дволични лицемерни хора. Отделно не знам дали не се държи лицемерно с мен, така че за това номинирам. Ето, последният довод беше малко тъп. Аз не знам дали тя не се държи лицемерно с мен, затова номинирам. Защото последните 2-3 дена, преди да дойдат номинациите, ние всяка вечер слизахме долу на дивана и си говорехме. С Гош? А, добре. Аз, Гош, Кутарачето и в последствие идваха някакви други хора и водехме така доста задълбочени разговори. Дълбоко, да? Много готино. Ти, Гоши, Кутарачето. Интересно трио. Интересно трио, което не се запаси. Ами защото няма как да му се направи абревиатура. Вие сте ВГК. ВГК. КВГ. Това е КВГ. КВГ. Относно Габи, като човек, тя ми е най-далечна, усещам я най-малко, нали, не усещам нищо негативно от нея към мен. Относно Веси, виждам желание да комуникира с нея, даже... Виждам желание да комуникира с нея? Може в смисъл, би... той в себе си или от твоя страна? Имаш ли от твоя страна желание да комуникира с Гош? Имаше, да. Иначе да разбирам, че... Имаше тогава желание да комуникирам. Да? Еми да, защото вече, нали, бяхме няколко дни заедно в тая къща. Аз започнах да се отпускам и започнах да търся път към всеки един от тях, нали, да си поговорим, да ги опозная. Добре, аз имам друг въпрос. Ако бяхте останали още няколко дни или още няколко седмици и ти се беше отпуснала още повече и си беше станала още по-близка с Гош, така, щехте ли да се треснете? Не. Е, добре. Не, нямаше. Аз просто задавам въпроси като водещ. Uh-huh. Защото ти ли каза, аз вече имаше симпатия, започнах да се отпускам и си викам, добре. Да, приятелски. Значи, не е любовно. Може така да се започне, но никой не говори за любов тук. Само за трескане. Да, мисълта ми е, след като вече си започна да се отпускаш, да има някакви симпатии към него и са минали едва няколко дена, нямаше ли да се засилят тия симпатии в следващите дни, ако беше останала? Не. Симпатии за трескане? Не. Но не говори така, бе. Кажи за снушаване, за любов, за съвкупление, как така трескане? Ти използваш тази дума. Защото е по-забавно за реакцията. Ма не дай да казваш трескане. За пореден път ще кажа, че аз и Гош не бихме се снушили по никакъв начин. Снушили. Много литературен израз. Може да си го треснеш и готово. Но последно какво искаш да използвам? Каквото ти е на душата, Васко. Да, не бих. По-скоро да се задълбочат нещата между Кутарачето и Гош, отколкото между мен и Гош. Интересна посока. А сега ми е малко тъпо, защото не си в последните два дена така сближихме се, поговорихме си, но не знам колко това е истинско. Може би, защото от негова страна не е било истинско. Разбити сърцето. Да. Гадна работа. Ми... Но още има шанс. Искаш ли да ви викна двамата на реакции, да ви задавам въпроси и на двамата? Искам. Добре. Аз съм човек, който е бил предаван много пъти в живота си. Ма той не е ли малък Гош? Не знам кога е роден. Ама аз съм 0-0, така че не съм много голяма на години. Да. Не, мисълта ми беше, че Гош не били трябвало да е 0-1, 0-2, 0-3, 0-4, 0-5. Не, май не, защото най-малка в къщата беше Нори, а пък Нори е 0-1, мисля, да. Че. Така че или е колкото мен, или е 9-9. Ма той начин е много стар. 9-9, аз съм 9-7. И доскоро даже няма коса. Аз съм 9-7. Аз не мислях за по-възрастен. Абе, я бегай. Какво ми е? Колко възрастен да съм? 7-2? Не, ама примерно 9-4. Не, Павката и Цака са 9-4, са много стари. Аз не съм 9-4.
И какво казаш, си 9? 7. Това те прави 3 години по-голям от мен. По-възрастен от теб. Следователно. Иначе по-голям. Кога имаш рожден ден? На 10 април. Април значи си на 26. Да. И достатъчно възрастен си. За какво? За семейство. Затова ли съм те поканил да ми се подиграеш, че още нямам деца? Чакай малко, защо всичко приемаш като подигравка? Добре, ще си направя деца. Аз просто ти давам посока в живота. На моите години баща ми имал 5, нали? То тогава е било различно. И с това имаме и първия напуснал след номинации. Веси, това си ти. Още не си напуснала, да? Ами да, ма тук според мен те двамата не бяха доволни. Не помня, нещо говорихме за това, че Павел Колев и Ицака не са искали да си тръгваш. Ми не е според, според мен не изглеждат доволни. Според мен ме харесваха като участник. Да, добре. Защо само като участник? Не е ли възможно да сте харесвали като жена? Ми не знам. Те си имат жени. Ей! Аз съм далеч от такива мисли. От какви? Че Павел Колев и Ицака те харесва? Защото те изгониха първо. Ми те ме познават само като участник. Те не ме познават като неучастник. Да, то трябва да познаеш една жена като неучастник, за да имаш някакви желания към нея. В смисъл, те сте гледали как се преобличаш. Така, не, между другото, само един път съм се преобличала пред камери. И те го излъчиха. Те камерите са навсякъде. Не, в туалетната няма. Аз ходих да се пробличам в туалетната. Има. Няма. Ми аз друго съм виждал, добре. Смисъл? Не си ли виждала кадрите котарачето какака? Не. Ми добре. Имаш 8 гласа, Габи има 7. Можеш да се сбогуваш с твоите колеги инфлуенсери. Сбогам тапаци. И имаш един час да събереш багажа си и да си тръгнеш. Добре. Все пак, надявам се от тук да няма сърдити. Какви сърдити? То ти си тръгна. Ами те не, за какво защото, да се сърдят? Защото нали, всички ме обвиняват в някакви неща и просто да не останем с лоши чувства един към друг. Но в интерес на истината, така като гледам как се взира от тебе, изглежда се едно наистина имат нещо против. И все още за мен като зрител остава мистерия. Не знам какво сте имали вътре. Ми, нищо по-различно от това, което си видял. Ама защото ти не каза, че ние като зрители виждаме нещата по различен начин. Да, виждате ги по различен начин, защото не им познавате по-добре характерите. Но аз не съм била чак толкова активна, нали, както тримата юнаци, да ходим и да се пазарим пред камери. Така че за мен къщата на инфлуенсерите, това, което показва, е това, което се е случило. Не както примерно казват за Ергена, ама то това било монтирано, ама то това не било показано. Всичко е точно така, както си е. В такъв случай е вола на продукцията. Да. После като го гледаме, всеки да си направи изводите за себе си, дали съм била искрена към вас или не. Веси, бро. Мъж хумич, да знаеш. О, колко му е мъчно на Томас. Браво! Ами... Аз не го разбирам това неговото към мен. Томас? Нехаресване, да. Не бе, защо да е нехаресване? Той те харесва. Не знам. Поддържа такъв образ на неонацист за пред хората и съответно трябва да мрази евреи, гейове и дебели хора и така нататък. Но не мисля, че наистина е такъв казуса. Подозирам поне. Аз съм свикнал вече много да го защитавам, защото фракциите всичките ми събеседници го плюят. И аз да съм от другата страна, нали? Да съм някаква контра. Да има едно позитивно нещо. Ами с това предлагам да приключим. Тук е момента да ти задам въпрос, въпреки че ти не седя толкова дълго време в къщата и каза вече против кого имаш нещо, но от няколко реакции с участници в къщата питам това. Кой от къщата мразиш? Нямам човек, който мразя в къщата. Всеки така казва. Кой от къщата не харесваш най-много? Ами аз по принцип в живота нямам човек, който да мразя. Аз не познавам това чувство омраза. Изобщо не го познавам. Имам хора, с които със сигурност не бих държала в обкръжението си, не бих комуникирала с тях. Да, не ги харесваш. Тоест, кои са тия хора от къщата на инфлуенсери? Не бих комуникирала с Анджела, с Томас, с Дидо, с Перси. Марианов е готин, не би ми бил близък. С Гош казах ли? Да. Кой казах? Аз забравих кой казах. Добре, дай започваме от начало. Значи, Гош, Анджела, Ронси. Чакай, Ронси, защо Ронси? Защото, според мен, тя постъпва малко дволично. Хората. Първо, защото тя беше човека, който вкара мухата в главата на Анджела, че е права някакви двойни игри. И отделно, че... Аз пък това го пропуснах. Когато бяха Рони в... да участва в скандал. Когато бяха в Озона, тя направи тая интерпретация, че... А не мислиш, че тя ти играе някакви двойни игри? Тя... Не съм гледал. А пък Анджела много лесно манипулируема. И следователно тя каквото чуе, тя го възприема за истина. Добре, каза Дидо. Дидо просто... Да, Дидо нямаме нищо общо с него и просто... В смисъл, какво общо имаме с него? Ама аз питам, кой не харесваш?
А Дидо не може да е такъв, който не харесва, защото не би имал нищо общо с него, защото нямат общи теми. Да. Аз по-скоро това ме интересува, кой ти е неприятен от къщата. Но добре, достатъчно каза, да, почти всичките. Анджела и Гош. Да кой кажем, е защото те ме нападат. Добре, Анджела и Гош те нападат, те са... Затова са ми и така неприятни. Персона нон-грата. Кой харесваш от къщата на инфлуенсър? Котаранчето, разбира се, много любов за него. Той ще си ми остане в сърцето. А също много харесвам Ивка. Аз много и се възхищавам на нея. Бях забравил за Ивка, да. Има си цели, постига си ги и е стрикна като човек. Също Нори е готина, въпреки че не сме имали много комуникация в къщата, надявам се извън нея. Нори е голямо сладурче. Алексчето е готина и то кой друг. Аз ги забравих. Ами, иначе и другите не харесваш, които не споменахме. Добре. Ми хора, с мен днес беше Веси. Надявам се да ви е харесала реакцията. Не забравяйте, че след няколко дена започва Арабата Тур 23. И сега започваме. На 27 август ще бъдем във Враца, на 28 в Плевен, 29 сме във Варна, на 30 август сме в Шумен, 31 в Ямбол, на 1 септември сме в Хасково, на 2 в Велинград и на 3 в Казанлък. Пълна информация може да откриете долу в описанието. Елате да се забавляваме заедно, да се снимаме за автографи, да си вземете нещо от магазина ни, пътуващия ни Кунданс магазин. Входът е свободен, няма възрастово ограничение. Заповядайте. А сега на екраните пред вас може да се абонирате за канала, да намерите Мърджов Мъци магазин в Кунданс и да видите последно каченото видео в този канал. И ще кажеш нещо за финал. Искам да ти благодаря за това, че ме поканя да ти бъда на гости. Много се радвам, че се запознахме на живо и съм била и на мястото, което гледам всеки път, когато вечерям или обядвам. Или закусваш. Абсолютно. И просто отидете на турнето, харесайте, коментирайте и се наслаждавайте на живота. И аз много ти благодаря, че беше тук. Беше много информативна. Даде ни доста пикантна информация от къщата. Чухме мнението ти по много теми, за което благодаря. Арабате!